Твоето пожелание към всички млади хора, които ще си кажат, искам да съм като теб. Следвайте мечтите си. Отново казвам, правете това, което бихте правили, ако не ви плащаха. Така че да сте мотивирани във всеки един ден да станете и да отидете да правите това, с което се занимавате. Бъдете готови да учите постоянно. И това е.